1 2 3 4 5 المتاع المال Muriel, slizaj! Zašto me slizaš? Ja to reći, bok nam se ne unikni. Sva se to bez ti je bati skiče brzle. Empatija bati skiče brzle. Ako se izgubiš, ti ne znaš ko je bak. Follow the bajak, follow the bajak. Follow the bajak. Here comes the man in bed. Sexy as defender. Добре дошли в мрежата на Бюгенди. Абоната се бе, абоната се бе. Бебе. Не виждам. Чики. Кажи на приятелката ти с прибраната коса, че е за стоко парче. Ти го каз, братле, Чики. Маса, малия, не мога! Чакай малко ме да се види! Мача, Амалия, на Аля, Батлен! Вахад мен! Сете Алба Вахад! Мача, Амалия, на Аля! Сете Алба Вахад! Нели! Алба Хамсе! Мача, Амалия, на Аля, Батлен! Сете! Мача, Амалия, на Аля, Батлен! Вахад Mata amal alianal alianal ala ba'din Oui. Oh, mi se chegou imam. Evgeny, magnitiga za.